Имало едно време едно хубаво момиче, Богданка. Всички я наричали Галената, защото все е мързяло да свърши нещо. Ох, пак трябва да ставам, да чиста, да готвя. Не, по-добре да си поспия малко. Дума ми Люга и Даря, че ще стана да му пристана. Бре, ама ме мързи да стана. Дума ми Люга и Даря, че ще стана да му пристана. Бре, ама ме мързи да стана. Богданка мила, световници ли, хотела да ги посрещнеш? Световници ли? Добре, първо ще се почина малко. Я, гледай, Любо идва с майка си и баща си. Чухме, че имате хубава мома. Искаме я за снаха. Хубава е, ама не заработи много. О, няма страшно. У нас всеки си решава сам. Който иска, работи. Който не иска, си седи. И така Богданка отишла в новия си дом. Всички там работели, пеели и се смеели. Само Богданка седяла с кръстени ръце. Дошло време за вечеря. Всички седнали около масата. Снахите донесли гостите. Това парче за мене. Това за бабата. Това за Лилу. Това за снаха Марийка. А за Богданка няма. Ама защо, свекър? Който не работи, не огладнява. Богданка се натъжила, но не казала нищо. Всички заспали. Тогава Богданка станала тихичко. Да издоя кравите, да подредя трапезата. Не било толкова страшно, даже е приятно. Браво, снахо! Ти днес работи най-много. Ето ти най-голямото парче от питата. Благодаря, сега вече знам. Трудът прави човека щастлив. Сватовете идват. Мамо, тате, слизайте бързо и се хващайте за работа. Тук не е като у нас. Тук, който не работи, не му дава да яде. Който работи, той яде.